Кренвирши приготвени перфектно. Нарежете бутер тестото на правоъгълници. Поставете върху тестото по едно резенче сирене. Вземете няколко кренвирша. Разрежете краищата на кренвиршите. Поставете кренвиршите върху сиренето и навийте тестото. Поставете рулцата в тавата и направете разрези върху тестото. Разбийте едно яйце. Намажете тестото с яйце. Поръсете с осамови семена. Печете 25 минути. Ще ви трябва крема сирене. Сложете в тиган с осамови семена и скелитките чесън белени. Налейте растително олио и пържете 5 минути. Смесете крема сиренето с чесън и с осам. Добавете ситно нарязан магданоз и разбъркайте пастата. Поръсете с олио и с осам. Поръсете с люти чили люспи. От днес ядем кренвиршите само така.